идейни, да търсят своето място и да се опитват да разберат бизнеса, колкото и противоречив да е той. Достойни да приемат предизвикателства и да се научат на лоялност и стил. Трите думи, които описват 12 В – гъвкави, дейни и позитивни. А сега вие сте на ход с аплодисментите и пожеланията за на добър час. Те покоряват театралните ученически сцени като сценаристи, режисьори, актьори, побеждават на спортните терени и носят награди и признания за своето училище и семейства. 5 години те създават колектив, избират и детронират лидери и се борят с предизвикателствата на ученическия живот. Спортуват, побеждават, мечтаят пред компютърните екрани и творят в реалното пространство. Днес те са умни, мечтаещи, уверени, отговорни млади хора, намерили себе си и отправени към продължаване на своето образование и професионално. 12 Смело и гордо се изправят те пред всички предизвикателства. Науките, изкуствата, спорта, добри интелигентни млади хора с отношение към училището, преподавателите, обществото. Завоювали множество награди от олимпиади, състезания, участвали тук много силни аплодисменти в театрални постановки, симулирали съдебни процеси, печелили индивидуални спортни отличия и медали, спортното ориентиране, тениса, волейбола, леката атлетика, хандбала, фотографията, изкушени от справедливи и достойни каузи. Мечтаят, избъдват. Нека го затворен всеки нов стремеж на добър час, 12